Здравейте, уважаеми дами и господа! Вие сте с Европейска Варна, наживо от студиото на телевизия Черно море. Аз съм Татяна Киселова. Днес в изданието темите са няколко, а именно ремонтират подлезите по булевард Княз Борис I. Тема, по която многократно сте подавали сигнали не само за подлезите по булевард Княз Борис I, а и за централният, например този, който е под катедралата, както и в целият град. Започват с ремонтите. Тук по протежението под района, в който се намира телевизия Черно море. Ще видите повече подробности след минути. До края на седмицата отварят пътя за Виница. Това съобщи кмета в социалните мрежи. Допълнителни автобуси по натоварени линии и карти за децата до 7 години, които да служат и като застраховка. Това ще са част от новостите през новата учебна година. Да бъде излъчен представител от Здравната комисия към местния парламент и един от Общинската здравна дирекция, които да координират контактите с пациентските организации във Варна. И още тази седмица започва традиционната седмица на православната книга. В края на изданието организаторите на регатата Толшипс 2016 обявиха, че финалът до година ще бъде в Варна, както и атмосфера от честванията по повод 130-та годишнина от Съединението на България. Сега за ремонтите на подлезите. 10 подлеза се ремонтират по булевард Княз Борис I. Средствата за рехабилитацията им възлизат на 600 000 лева. На наш въпрос, кога най-накрая ще бъде обновен и този, който е под катедралата, тъй като целият град, всички гости на Варна преминават от там. От инженерна инфраструктура ни отговориха, че той попада в обсега на новият високоскоростен коридор и при изграждането му ще бъде ремонтирано и това съоръжение. Вижте подробности. В края на август започна ремонт на подлезите по булевард Княз Борис I. Това заявиха за Черно море от община Варна. Подлезите са с възстановена хидроизолация при подмяната на пътната настилка на булеварда. В началото на миналата седмица започна ремонт на подлезите по Борис I, където беше извършена рехабилитация на пътя. Предварително бяха подготвени подлезите с хидроизолация преди възстановяване на пътната настилка. Бяха от към течове вече нямаме проблем с подлезите. Конструкцията е здрава. В момента извършваме вътрешна рехабилитация на подлезите, като цялата инсталация се подменя. Осигурява се достъпна среда за хората в неравностойно положение с платформи, които може би до края на другата седмица ще бъдат доставени. Като срок за извършване на СМР-то на подлезите, в момента не можем точно да кажем, защото те са изключително в лошо състояние, където бутнеш много голяма част от облицовката пада, отдолу не знаем какво е. Много хора са се упражнявали да рисуват по тях и в момента пробваме да премахнем буите, защото там е варовик и доста поръсти. Де факто буята е влязла доста навътре в структурата на камъка. И където можем, ще изчистим, където не можем, ще Трябва първо да направим няколко опита. Освен почистването, вие казахте, че пълна рехабилитация. Какво означава това? Освен, че ще бъдат поставени рампи за хора с увреждания, какви още дейности се извършват? Ами там, където отводняването е в недобро състояние, ще бъде направено. Шапките на подлези ще бъдат отвънка, ще бъдат обновени самите входове на подлезите. Инсталацията изцяло нова ще бъде. Таваните ще бъдат оправени. Това е, няма по подлезите. Настилките по стъпалата, защото често сме получавали сигнали по този въпрос. Да, по стъпалата настилките ще бъдат не подновени, защото в голяма част от
тях са в добро състояние. По-скоро ще бъде сменен там, където е счупено. Също рампичките за детските колички, където те са доста изпоначупени на места, ще бъдат продължени от край до край, ще бъдат направени в приличен вид, така че да могат да се използват. Колко е общият брой на подлезите, които се ремонтират в момента и кога е другият етап за ремонт на следващ булевард с подлези? 10, по Борис Пари са 10 подлеза, 9 подлеза и един надлез има. Като сумата, която в момента има осигурена е 600 000 лева за тази дейност. Следващият етап с средства. По БИРТ-то има подлези, които ще бъдат рехабилитирани и осигурен пак достъп за хора в неравностойно положение. Те ще започнат най-скоро време да се правят. Други подлези... А този централният под катедралата, все пак това е подлез, през който минава по-голямата част от града. И той е в обхвата на БИРТ-то де-факто и той ще се рехабилитира там с средствата по проекта. На следващ етап ще бъдат ремонтирани подлезите, които влизат в обхвата на скоростния коридор по европейския проект, а централният подлез до катедралата, за който често нашите зрители подават сигнали, попада в обсега на BRT коридора. До края на седмицата пътят за варненския квартал Виница ще бъде отворен, съобщи кметът Иван Портник в социалните мрежи. Той беше затворен в началото на юни за укрепване на терена, където тръгнаха свлачищни процеси. Вижте подробности. Скоро пътят за варненския квартал Виница ще бъде отворен. В началото на юни беше затворен участък от около 400 метра от спирка моста до спирка Светкавица. Това се наложи, за да бъде укрепен района на свлачището, което се активира в началото на годината. Наред с укрепването в пропадналия участък бяха изградени около 470 метра нов водопровод и канализация по протежение на главния път. Бяха направени и разклонения за улиците в местностите Акчалар и Свети Никола, за да може всяко домакинство да се свърже. По време на ремонта беше изградена силова пилотна конструкция на проблемния 300 метров участък. В момента се извършват довършителни дейности и се подготвя асфалтирането на пътя. Очаква се той да бъде отворен за движение през следващата седмица. От пресцентъра на община Варна не се ангажираха с конкретен ден. Допълнителни автобуси по натоварени линии и карти за децата до 7 години, служещи и като застраховка. Това ще са част от новостите през новата учебна година, които ще въведе градски транспорт. За новата учебна година общинската фирма Градски транспорт предвижда по определени линии да се движат допълнителни автобуси. По линия номер 2 ще има автобус в 7:30, който ще пътува до спирка Сокол, където е помощното училище за незрящи деца. По линия 14А от квартал Владислав Варничик допълнителни автобуси ще има в 6:30 и в 12:20, а по линия 36 от Звездица в 7 часа и в 18:10 от Варна до Звездица. За хората с увреждания градски транспорт разполага с 2 микробуса и очаква да може да използва още 3. До 2 седмици се надявам, че ще започнем да функционираме също нормално. Трите нови микробуса, които са в Варна вече по проекта за интегриран градски транспорт са тук и се надявам максимално бързи срокове ние да започнем да обслужваме и там на смени с работно време удобно за Варна и варненци, за хората, които са в неравностойно положение. Председателят на съвета на директорите на градски транспорт Максим Тодоров припомни, че има карти за намаление на децата. За да има такава карта е необходим документ от училището, бележник или лична карта, която да удостоверява, че детето учи в съответното учебно заведение. Ще направим гратисен период за първите 15 дена, за да могат учителите там да си заверят бележниците, там което е всичко необходимо, ще има гратисен период, но след това от 1 октомври ще започнем да изискваме. По наредба 2 на Министерството на финансите за деца до 7 години родителите могат да легитимират децата си. Легитимациите са безплатни и важат една година от дата до дата. За да имат децата такива карти, родителите трябва да представят акт за раждане на детето. Тези карти служат и като застраховки.
да бъде излъчен представител от Здравната комисия към местния парламент и един от Общинската здравна дирекция, които да координират контактите с пациентските организации във Варна и да свеждат техните проблеми и предложения по-бързо до властта. Това възнамеряват да предложат на следваща сесия на Общинския съвет от пациентската организация Конфедерация защита на здравето. Те се срещнаха с заместник кмета по здравеопазване Лидия Маринова. Тя допълни за Черно море и че във връзка с старта на новата учебна година навсякъде има осигурени училищни лекари. Вижте повече. Доктор Маринова, организирано ли е общинското здравеопазване и работата на лекарите по училищата във Варна във връзка с новата учебна година? Да, това, което Варна постигна, все още го няма в нито един град, на 100% обезпечаване на училища с лекар и медицинска сестра и почасово посещение на лекар в детските заведения, ясли и градини, където има постоянно действащо медицинско лице. Това ще продължи. Имаме достатъчно добре подготвени кадри. В момента зареждаме с оборудване там, където е необходимо да се поднови кабинетите с медикаменти под първа необходимост. Оглеждаме щата, където може да се направят разместване за по-оптимално обхващане на децата според това доколко часа върви обучението. Така че това постижение, което има община Варна, продължаваме да го доразвиваме и ще го запазим. Какви днес имахте среща с представители на пациентските организации? Каква беше целта и какви са предложенията? Да, днес проведахме една среща с ръководство на Конфедерацията на пациентските организации. Те провеждат една разяснителна кампания във всички общини. Днес и утре ще бъде в община Варна. За правата на пациентите, за техните задължения и възможността да се приеме отделен закон за правата на пациентите. Всичко това, което има в законова рамка в различни сфери, да бъде обединено в едно. Каузата, за която работите, добра, тъй като трябва да се чуе техния глас, да се работи за техните права, но и за техните задължения. И възникна едно добро предложение, интересно, поне за Варна, това мисля, че може да се осъществи, да има представител в следващия общински съвет и от администрацията по един човек, които да поддържат връзка тясна с пациентските организации, за да могат техните проблеми да бъдат по-лесно чуваеми, по-бързо да достигат до местната власт, а оттам и до централна власт и да има една добра комуникация между местна власт и пациентски организации, между местна власт и НПО. Какви са промените в детското хранене и въведено ли е вече идеята да има храна за деца със специфични нужди? Това също излезе като идея съвместно с специалистите от Медицинския университет Варна да бъдат хранени децата със специфични здравословни проблеми според изискванията на тяхната диетика. Това с Агенция за храните и с Министерството на здравеопазването вече е уредено като проблем. И децата, които имат специфични хранителни потребности, се хранят според необходимостта за тяхното заболяване. Предстои да бъде разгледано и нашето предложение да влезе в длъжностната характеристика на здравните работници по училища и детски заведения, да могат да провеждат те лечение на деца, които са с хронични заболявания. Т.е. да се правят манипулации, било инсулин, било някакви други манипулации. Не, че здравните работници по принцип нямат това право, но те искат да бъде включено в длъжностната характеристика, за да нямат проблеми от законова гледна точка. Какво е предложението за промяна в закона във връзка с дейността на лечебните заведения, възможностите им за ремонт и преустройство на помещения? Има един член, 102 в закона за лечебните заведения, който до голяма степен връзва ръцете на местната власт, на общините, да подпомагат финансово, що се касае ремонтите на лечебните заведения, все пак те са общинска база, общинска собственост. Ние направихме предложение да бъдат поне премахнат думата преустройство, за да може тогава, когато поне основен ремонт се прави или спешен, текущен, авариен ремонт, да ни бъде възможно да подпомогнем лечебното заведение, когато то не може да се справи със собствен ресурс. И имаме уверението от Комисията по здравеопазване в Народното събрание, проведахме среща с доктор Дариткова, наши депутати, че това предложение за промяна на този член ще бъде внесено във второто четене на закона за лечебните заведения и надявам се да бъде прието. Предстоящите избори ще забавят ли дейността в общинската дейност за здравеопазването, като изплащане на помощи, покриване на някакви спешни нужди?
Не мисля, защото това, което ние имахме като ресурс, го изразходвахме. Сега продължава да върви набирането на документи за инвитро процедура. Там все още има средства. Не сме ги лишили семействата, които имат необходимост. И смятам, че 2 месеца до новия общински съвет не е проблем, тъй като така ли иначе периодично се разглеждат на няколко месеца веднъж тези документи и мисля, че няма да бъде никой ощетен. Инвитро фондът имаше предложение да се облегчи възрастовото изискване, за да могат повече двойки да кандидатстват. Да, това го имаме предвид. Малко смъкнахме границата и под 40, ако двойката наистина има няколко неуспешни опита, има финансова невъзможност, така че не връщаме и такива двойки. Има ли интерес в момента към инвитро фонда? Да, той винаги е бил. И имаме си деца вече родени от тази програма, благодарение на тази програма. Така че продължаваме и този фонд трябва да просъществува и следващите години. Седмицата на православната книга ще се проведе традиционно във Варна в началото на септември месец. Форумът се открива днес в 18 часа. Освен представяне на нови книги, в рамките на програмата са включени богословска конференция и семинар по въпросите на православната педагогика. А отец Шаган, предстои седмицата на православната книга. За коя поредна година я организирате и как започна всичко? Седмицата на православната книга я организираме вече за 17 пореден път. И това е свидетелство за това, че тя вече е един така състоял се, мога да кажа, утвърдил се форум. Както в нашия град, така и в цялата страна, мога да кажа и за света, защото Седмицата на православната книга е международен форум. Това е място, където могат да събират известни и видни богослови от целия православен свят, а също да се представят книги, които през годината сме отбелязали като най-добри издания, излезли както при нас в страната, така и в другите православни страни. Интересното е, че тази година е втора поредна година, която ние отбелязваме покръстването на България и отново така, основното лого на Седмицата на православната книга е 1150 години християнска България. Аз мисля, че това звучи доста оптимистично от гледна точка на това, че ако ние говорим за 1150 години християнство в България, тук е въпросът да се замислим доколко е християнска България и ако не сме достатъчно християнска държава, какво се случи, че ние изгубихме християнството като основа на своята култура и на своето общество или изобщо дали трябва да възраждаме християнството. Мисля, че това са интересни въпроси от гледна точка на това, че виждаме как в света днес се подменят ценностите, а изконните, традиционни неща, специално за нас българите, като че ли не се забелязват и под този наслов можем да се задаваме този въпрос, защо християнството в България не е поставено тенденциозно от днешните българи в основата както на личностното, така и на общественото възраждане. И другото, което трябва да отбележим, седмица на православната книга през тази година е посветена на 175 годишнината от раждането на митрополит Симеон. Митрополит Симеон е бил варненски и преславски митрополит от 1872 година, тогава когато сме станали екзархия и той е пратен от екзарха като пръв за тогава, мога да кажа, възрожденски митрополит и е митрополит на нашата епархия до 1937 година. Една забележителна личност, защото 65 години е бил митрополит. Това е за целия православен свят. Никъде не се е случило, като че ли само при нас. И той като личност е бил известен с това, че участвал и в различни политически процеси, и в Първото народно
събрание, и в създаването на конституцията, и в учреждаването на различни учебни планове в тогава възраждаща се България, преводач на, за пръв път на Аристотел на български език, между прочим, и академик. Ако ние сме имали такива духовници, които все още помним, а има варници, които дори го помнят като деца, това означава, че ние като нация има на какво да се опрем. И аз мисля, че това е заслужено седмицата да бъде посветена на него. Интересна е програмата на седмицата на православната книга през тази година, защото в нея ще участват трима много известни духовници и богослови. И тримата са от Балканите. Това е черногорския митрополит Амфилохий, професор по богословие и голям духовник. Той ще представи своя филм за събитията в Косово, защото той тогава е бил поставен от Сръбската църква да участва в всичките по-звоедни събития там, които са случили, са случвали. А също така ще представи изданията на черногорското православно издателство Свети Гора, а също така ще има и своя беседа и ще участва в една богословска конференция, която също е в рамките на православната книга, на седмица на православната книга. Втория, това е един от най-големите химнографи, църковни химнографи на Балканите, митрополита на Едеса Иоил, и той ще бъде участник както с лично предаване, така и с доклад в един от семинарите. И мога да кажа най-нашумелия в православен свят и най-читаемия в днешно време в православния свят духовник, това е митрополита на Лимасол, Кипър, Атанасий. Той ще дойде, защото в България през тази година са издадени две книги с негови беседи. И както ще участва в тяхното представяне, така е, ще участва в семинарите, ще изнася лична беседа от своя страна, но и ще има лични срещи с вярващите. Аз мисля, че този анонс за участниците до голяма степен, нали, може да удовлетвори всеки търсещ човек да се заинтересува относно това, дали трябва или не трябва да посещава седмицата. Мога да кажа само, че от руска страна ще пристигне един православен духовник и свещеник. Той е известен с това, че е писател на различни художествени романи, особено за млади хора, чрез художественото слово навежда младия човек на мисълта защо живеем, нали, и къде е истината. Прекъсваме за 2 минути, след което с втората част ще видите атмосфера от честванията по повод 130-та годишнина от Съединението на България. Организаторите на регатата Толшипс 2016 обявиха, че финалът до година ще бъде във Варна. Черно море отново ще се превърне в популярна ветроходна дестинация, както съседните държави. Домакинството не е обявено в датите от 8 до 11 октомври. От 8 до 11 октомври до година Варна ще бъде домакин на финалите на регатата Толшипс. Всичко започва в Констанца. Румънците ще посрещнат големите кораби от 8 до 11 септември. След това ветроходите потеглят към Новоросийск, където фиестът е от 22 до 25 септември. В другото руско пристанище Сочи регатата ще гостува между 28 септември и 2 октомври, а Варна ще посрещне края на състезанието. Миналата година регатата привлече в Черноморския регион повече от 1 милион 360 хиляди зрители. В периода 30 април – 3 май 2014 година Варна посрещна най-голямото ветроходно събитие за годината. Тогава над 300 000 души посетиха града в дните на домакинството. Над 50 медии от България, Румъния, Русия, Съединените американски щати, Германия и Австрия бяха акредитирани за ветроходната фиеста в морската столица. През 2016 се очаква интересът към нея да бъде доста по-сериозен. Толшипс ще пристигне до година за трети път във Варна.
Варна отбеляза 130 години от съединението на България. Празничните чествания започнаха на 6 септември с полагане на венци и цветя пред паметната плоча на княз Александър Батенберг на площад Независимост. Оттам съшествие, водено от представителния духов оркестър на военноморските сили, официалните гости, жителите и гостите на града се отправиха към паметника на загиналите в Сръбско-българската война, където негово високо преосвещенство, варненски великопреславски митрополит Йоан, отслужи за упокойна молитва. Варна отпразнува съединението. Десетки жители и гости на града, представители на местната власт, общественици, военни ветерани, неправителствени организации се включиха в инициативите за отбелязването на 130-та годишнина от съединението на България, които започнаха в 10:30 пред паметната плоча на княз Александър Батенберг на площад Независимост. Контрадмирал, почетният Карул, по случай 6 септември, деня на съединението на България, е построен. Началник на Карула, капитан Браняков. Шествие, предвождано от представителния духов оркестър на военноморските сили, тръгна от паметната плоча на княз Александър Батенберг, премина по булевард Мария Луиза до паметника на загиналите в Сръбско-българската война. Варненският и великопреславски митрополит Йоан отслужи за упокойна молитва за загиналите за свободата на отечеството. Христе Боже наш, и Тебе славу усилаем, с обезначалним Твоим отцем, и пресвятим и благим и животворящим Твоим духом, ние и присно е во веки веко. Пред монумента венци и цветя положиха областният управител на Варна Стоян Пасев, кметът на града Иван Портних, районни кметове, общинска администрация, директорът на областна дирекция на МВР Даниел Пашов, общественици, политици и много граждани. Разделяме се с формата на това предаване до следващият понеделник в 18. Разбира се, ще се виждаме в новините. Приятна вечер, а те са само след няколко минути.